Инцидентът бе станал в неделя в 14 часа. Пожарът бе тръгнал от последния етаж на триетажен блок. В него живееше възрастна дама, която се отопляваше на твърдо гориво. Според хората в блока, в апартамента на старата жена е имало около 20 кубика дърва. И също така казват, че бабата дори не е имала и вода. Но това на страна. Жена от долния етаж първо забелязва, че от думата на старата жена излизат пламъци. След това, въпреки големия риск за живота, тя отива и я изпасява. Но огъня бързо похванал покрива, както и съседните апартаменти. Въпреки усилията на жителите да загасат пожарът, не успяват, защото пламъци се разрастват твърде бързо. Това разказват хората, които са преживели ужаса. И да, това е истинска история за жалост, която ви разказвам и се случи на 24-ти тази неделя, точно преди Коледа. 12 семейства с деца, възрастни, баби, дядовци остават без жилища. Точно когато по Коледа трябва да се случат чудеса, се случва обратното. Има ли към цялата история долу в коментарите, може да я намерите. Ще се радвам да споделите клипа с други хора да разберат повече и който желая може да помогне. Поне най-малко с да сподели това повече хора да разберат. Също така има и банкова сметка, ако някой желая да дари, да се оправят, защото общината е казала, че не поема нищо. И хората сега са настанени по различни домове, кой къде може, но не всички могат да се настанят някъде, нали знаете. И когато на Коледа всички трябва да сме заедно под един покрив, то какво става накрая нищо. След малко ще ви пусна малко репортажи от новините по нова, ако някой не е видял, и да чуете малко какво казват хората. Доста гано нещо, смисъл, думата е едно от най-ценните неща, а това да го загубиш е просто, не знам. Затова пак казвам, най-малкото, което може да направите, и ще съм вятски благодарен да споделите повече хора да научат. А сега, който иска да помогне, пак казвам, линк до описанието може да намерите всичко. Също така, на моя Facebook има статия, може да я споделите, Марио Петков се пише, намерете ме. И да, просто вижте за какво стана въпрос. Но как изкарахте нощта? Това са хора с семейства, с деца, а вие имате две деца. Как изкарахте нощта? Къде бяхте? При Цвекърва бяхме. Колко дечица имате? Две деца имам. На колко години? На 7 и на 15. Какво им казват? Нищо, аз съм в шок. Не мога да им кажа нищо. Малката ме пита, мамо, ние къде ще спиме тази нощ? Нищо не мога да им кажа. Това обаче е временно решение там. Абсолютно. Временно решение. От жилището ви какво е останало? Нищо. Нищо, само имуществото. Нощта, когато се запали, успяхме с пожарникарите и момчета. Приятели дойдоха да ни помагат. Изнесохме всичко. Всичко е паднало. Вие също имате две дечица. На кой етаж живеете? Ние сме на третия, последния етаж, който е най-зле за момента. В смисъл, няма покрив, няма... Нищо не е останало. Цялото имущество е изгоряло. Абсолютно нищо няма. Колко годинки са децата? На 6 и на 11. Малкият по-не, но големия има херпес и изпадна той най-много. Трудно, много трудно го прие, много го преживява това нещо. Спи и плаче въобще, много е зле положението. Вчера ми разказахте, че апартамента ви е бил обзаведен от най-малкото до... Абсолютно. Основа ремонт. Основа ремонт, като на всички нормални хора. Ами, какво мога да кажа, освен, че градиш нещо толкова много време и е така просто за 10 минути 15 се изгаря. Няма вече, край. Просто аз... Не знам какво да кажа просто. В смисъл, сами виждате какво е положението и колко е зле. Просто нямаше как да направя клип за това и да не спомена. Нека помогнем някакси, ако може, на тия хора, най-малкото като разпространим това видео. Съответно, повече хора да научат. Все пак, всеки, който желая, може да помогне на банковата сметка, която се открие. Всеки, който желая, може да помогне на банковата сметка. Вчера, след като беше обявена банковата сметка на сайта на общината, вече имам късно вечерта обаждани от две строителни фирми, които са готови да помогнат с работници безвъзмездно. Ами, дано има добри хора и да се радва да помогнат. Все пак всички сме хора, трябва да се помагаме. Било то по един, било то по друг начин. И да, като цяло това е за целият клип. Съжалявам, ако някой съм изгубил времето. И ще съм благодарен на всички, ако поне споделят историята. Пак казвам, долу линк в описанието, може да прочетете всичко, на Фейсбука ми има статия, бе просто навсякъде може да намерите, каквото желаете. Благодаря ви хора, дязен се ви изгуби времето, and don't forget, stay cool, ако искате си абонирайте. Tell me that you love me, even if it's